На този обект екипът на RiaTrite извърши пълна подмяна на старото покритие. Започнахме с демонтаж на амортизираните битумни керамиди, които вече не осигуряваха надежна защита от влага и атмосферни влияния. След почистване и подготовка на основата, положихме висококачествена хидроизолационна мембрана без посипка, осигуряваща здрава и устойчива основа за новото покритие. След това преминахме към монтаж на нови битумни керамиди, съобразени с спецификата на покрива и климатичните условия в региона. Резултатът – здрав, устойчив и завършен покрив с модерен вид и дълготрайна защита. Работим бързо, чисто и професионално. Използваме само доказани материали и изпитани технологии. Фирма RiaTrite – доверен партньор за всеки покрив. Свържете се с нас и нека заедно изградим сигурност над вашия дом.